така, маскирани от всякъде и с камера на главата, кой като мен. Всякъде звучи кънтри музика. Тоест на американската чалга. Колбойска история общо взето. Айде ходим за кафе. Колбойски шапки се продават. Хо-хо-хо, така. О, бой. What's going on here? О, бой. Кафе машините им не работят в момента. Ами ще трябва да си напълним от тук. Макар че аз лично предпочитам от тези, които са на пазарна, мери ги на момента и ти ги прави. Но в момента cleaning program, не работят. Сега да видим това какво ще ми пусне. Колумбийско. Да се надяваме, че няма да е водица. О, it's ready? Pour that out. Oh, that's okay, If you want this, pour it up, because it's all nice, fresh, recorded. It's okay, thank you. Еми, тя се сети кога да ми каже, че е било готово вече, когато си напълних кафето, сега да го изливам, нищо да го изливам. Не, че някой ще иска да го плащам, а що да го фърлям. Пък и това кафе ми е за още следващите няколко часа. На следващия тръкстоп ще си напълня много прясно. Ай, сега тук какви роботи продават. О, бой. Общо взето тук май не мога да намеря. Търся нещо, което да става за GoPro камерата, която е на главата ми в момента, обаче няма. Тук. Ще трябва или да си поръчам онлайн, или да го търся по Walmart, Best Buy или там, каквото и да е. Good, thanks. Yep.
Thank you, have a good night. Така, готови сме, напълнихме кафето. Платихме го с точки. Точки, които се трупат в клиентската ми карта при зареждане на гориво, тъй като компанията, за която работя, зареждаме гориво само на този тръкстоп, Ловс. Нали, той е цяла верига, има ги в цяла Северна Америка. Така че, когато зареждам гориво, спирам на такъв тръкстоп и зареждам. И при всяко зареждане ми се трупат точки в клиентската карта, които ползвам, нали, за най-различни неща. За кафе, за банани, за каквото и да е. Ами... За сега вече ще се включиме от тръкстопа в Ролсбърг, когато пристигна. Хайде, лека и спорна на всички.